Тата ми е на отнимат готовност, финалистките в категория 40 кг, Фрънде Въставен, Гешева Стара Загора. Сърбия. Бонзов ЦСКА, Атанасов Левски София. Бонзов ЦСКА, Атанасов, Левски София. Да се готвят категория 34. Ненков, Патриотите и вие в Кодока. Да излизат Бонзов, ЦСКА, Атанасов, Левски София. Патриотите или в Кодока, Пазарджик, категория 34. Ангелов Габрово.